неща, които не съм. Здравейко, да, съм Amazon Game, сме не виновен, той ще бъде в разговора, не може да видим този сервер. И да започваме, тук има една котка. И после днеска пак ще качим един клип, заедно в някой друг сервер. Бачи котката, котките могат да обичат да се качват над честовете, да. Това звери се обичат. И така. И така, виж какъв мап. Нашите имена и пуските са... Не ги казай, няма ги кажеш. Добре. Не. Добре, няма ги казвам. Няма, защото... Да, защото всички няма да ни пишат на Amazon Game да ни пишат истината. Не са сърдете, но... What the fuck? Добре. This is room of winner potato, congratulations. Някакво голямо куче. Да. В някаква стая. Не. Добре, трябва да отидем май в Ада. Недъра май. Ти мисля. Портал за Ада. То тук има ли портал за Ада, бе? За Ада има, да. В 15-та? Да, има. Да отидем да убим боса. Какъв бос е? В пакта. В моя пакта. Да отидем да убим. Дракона! Който е в... Няма го няма перли. Ти каза Ада. Така, това е някакво голямо нещо. What the fuck, бро? Бро, кой ти е? Не така, май няма да правим нищо. Един, когато бяха оня боса, оня дракон. Да, бе. И един, когато се извика оня дракона и каза царя. Обърка се и каза царя. Да, това. И ми объркват са хората. Почти винаги, като мене, аз почти винаги се обърквам. Вика сложните. Капани. Ау. То са взема стрелювата. Тук играеше един мой приятел, хора. Сериозно? Ай, чест! Да, тук играеше, да. Да, тук наистина. Кред, аз му... В момента съм в завода на дядото на... Амазон. Но... Винаги се въркам с неговите хора. Бутушки. Значи тук намирам... Този мап ми харесва за сега. Имаше един мап, където Хевън и Преслав Иванов играят. Преслав Иванов. Jump down into the... You cannot... Добре, чакай. Then come back. Good luck. Късмет. Добре. Не знам какво трябва да направя, но трябва да скачам. Хора, аз мислям нещо да смени името. Фак! Да смени името и да се кръста Чока Парлака. Що? Вярвам, не ми харесва. Не, и наистина, и на мен не ми харесва. Те ще се кръста Чока Парлака и сега го измисли. Чока Парлака, що? Така, хора, върнахме се от кратката пауза и намерихме някакво нещо. Ти пауза ли тази, бе? Да, пауза направих. Без да ти кажа. Тук има някаква ръчка. Сериозно? Айде да говорим по Майнкрафт, по клипа, не за някакви истории. Да, аз умрях на геометрия дащва и после се изтрих и това беше моята история. Твоята история? Кажи де. Виж какво секретно нещо. Трябва да направи един паркур. Помощ! Тук има стрели. Да, има убиват. Има капани. Не, това е най-опасното. Какво да направя? Няма дупка. Така мъничка. Трябва да въпрежа в плейси. Машините ти трябва да стрели, пълни са стрели. Чухте, бе, бро.
14-та. What? Какво се подсказва? Не, има си 14-та. О, виж какво тук. Виж ти, това ти прави път. Трябва да таковаш, да дръпнеш ръчките. Това ти прави път. Това ти е много опасно. Ето една ръчка тук. Молеца, не ми дръж с това, защото знаеш какво ще стане. Да. Поне имам поушън. Не е ли? Оле, аз ти мога го скоча, бе. Например, имам такъв поушън, нали? Да. Поушъна! Сега ще извикнеш. Лесно. Газ и били, цял ден си игрели. Бати си. Батко. Според вас, кой е по-голям? Как се виждате? Amazon Gaming. Според вас, кой е по-голям? Amazon Gaming или аз? Хора, Защото ми има чокопадака. Хора, кой мислите, че е по-голям? Amazon Gaming, аз или Чоко Парляка? Чокопадака. Не. Хората ще пишат, моля, пишете в коментарите. Чухте ли, хора? Ако не сте чули, ще повторя. Пишете в коментарите кой е по-голям или кой е по-добър. Кажете кой е по-добър. И то парко не мога. Ами, в Майнкрафт. Майнкрафт, хора. Кой е по-добър? Това ти го знаеш. И кой е? И все пак моя Чоко Парляка, защо са кръсти? Защо? Не! Ама това не е възможно, това не мога да го мина. Това не е възможно. Кое не е възможно? Хора, сега се върнем, когато го минем. Писали ли това? Да, така хора, върнахме се и го минахме от толкова... Това е слънч. Добре. Много време, 2 часа се мъчихме. Не, по-малко. Хора, мъчихме се 10 минути, едва го минаваме. Да, то направо и аз се мъчих, той се мъчих. Да, ние двамата се мъчихме. Никой не успя. Никой не успя, да. И най-накрая, Краси направи нещо там. Краси направо скочи и го мина. Амазон, аз Амазон го минах и не знаем как. Бутузки. Виж, имам безкрайлен лък. И той още не ми такова. Мазе. Виж. Кажи ли кой е Краси? Краси е един наш приятел и един наш приятел на нас двамата и го помолихме него и той го мина. Да, той беше с нас, обаче той беше в другата къща, да. Той беше в другата къща, той ни съсед и ние сме братя с Тост и то до мен. Значи той е много трудно. Видях някакъв... Мене ме е учил Amazon Gaming. Така, тук хора намерих един чест, вижте каква броня. Unbreaking 777. Я разбрах. Разбрал си. Сега не знам къде, но... Да, не знам. Върнахме се отново още един чест, хора. Добре, тези неща не ми трябват все пак. Чакай, аз се върнах. Гачи.